Футболистите от сегашния състав, кои от тях помагат, дали с усилия, дали с пари, кой изобщо... Вижте, много лесно ги осъдихме на смърт, нали, естествено, преносен смисъл. Това са футболисти, които имат потенциал, които не можаха да издържат на психологическото напрежение, натрупани от много обективни фактори, които влияеха за лошото представяне. Имаше микроситуации, в които един добър матч от серията, от тези 3 мача, които се изиграха с ЦСКА след Нова година, сега, не след Нова година, в рамките на месец март, може да промени в друга посока събитията. Всички случаи Левски боледува, но Левски никой не може да бъде болен, защото Левски е нещо много велико. Феновете помагат, играчите, които сега са от този отбор, който носи негативите, но това е един много малък момент от 100 годишната история. Верно, че е най-пресният, но той е миман в сравнение с огромните успехи, които е постигал Левски в своята история. И това, което има, той Левски има нещо, което никой не може да има. Единствената личност, която не е отречена по никакъв начин и която е обичана от всеки един българин и на която не е намерен някакъв кусур, който е присъщо за нашия бит и нрав, Василевски е патрон на нашия клуб. Какво по-велико от това? След това футболист, който е оставил трайна следа в световния футбол, е името на нашия стадион и днеска е неговия рожден ден. Бог да го прости. Значи ние имаме две неща, които никой друг в България не може да има. Василевски и Георги Аспарухов. Така че сегашните футболисти, аз съм, че ще дадат всичко от себе си до края на първенството. Ще направят някаква организация да купат някои от вариантите, предполагам финансовите, има пакет 10 000 лева, в който може би ще се включи този отбор. И отделни единици, като Валерий Божинов, който за кратко в Левски, пък показа на други, които много милиони съдраха от Левски, как човек, който има сърце, може да помогне. Той даде 5 000 лева, за разлика от други, които ще ги чака, може би ще се сетат. Взеха по 120-150 евро само премии. Станаха известни в Европа заради Левски. Помогнаха много на техния потенциал. Помогна за успехите на Левски. Ма не съм ги чул, още не съм ги видял. Други хора, които са били част от тази 100-годишна история на Левски и са участвали по някакъв начин в идеята и в клуба, кой помага? Всички помагат. Първо да ви кажа, където сме почукали, на която институция да сме се обърнали, вратата е широко отворена. Сега имахме казус с Министерството на финансите. Относно това, ние сметнахме за необходимо, че Левски за достатъчно голяма общност, за да може някой друг да им продава и да им рекламира билетите. Не става въпрос за това, че спестиме комисионно от 6% на безкрайно коректните в отношението си тикетинг компании, които бяха на среща и бяха готови да помогнат. Но ние сметнахме за необходимо и затова имаме и 30 фен клуба в страната, основни офиси в големи градове, с които ще се използва разпространението. Аз смятам, че такова събитие, каквото ще бъде направено на 23-24 нощта, ще бъде в съвременната демокрация най-значимото нещо, защото не е луди мигове от американското лято, когато цяла България живееше в радост, в усмивка, стотици по улиците с клаксоните и с радостта. Да, сега ще бъде само синя част от България, но аз съм убеден, че това, което ще направим на тържеството и това, което ще витае във въздуха, голямата любов, която има синия фен към любимия си вековен клуб, тя ще зарази цяла България на този ден. Това е повече от сигурно. Убеден съм, дори феновете на ЦСКА ще гледат тържеството, защото все пак трябва след 34 години да го копират. Не е толкова. Трябва да се подготвят. Засегнахме темата за билетите. Кога ще излязат в продажба? Как имахте проблем с една от... Ние не сме имали проблем, просто чисто искаме сами да ги издаваме. Това обяснихме, че Левски имат достатъчна мрежа, за да може да се разпространи сам. Няма некоректност от страна на тикетинг компаниите, но когато ние събираме парите, всеки един фен участва с нещо в този забой. Аз съм убеден, че в самото влизане на стадиона вече ти си част от този празник. От реализирането на този празник, с купуването на билета, няма човек сигурно, който обича Левски да не е пратил СМС, колкото и да не правим мащабно кампанията. Много хора има, които. Така че на 8, на 7 взимаме документа от Министерството на финансите, на 8 е в печатницата направен е дизайн на билета. В рамките до 15 сметнахме, че 8 дена е достатъчен период. Аз съм убеден, че билетите ще свършат в рамките на 48 часа. И не случайно помолих
да се помисли за вариант, в който по улица Гурко да има и голям монитор, защото наистина милиони левскари обичат Левски, само 42 хиляди ще имат шанс да бъдат вътре в стадиона, а другите ние трябва да ги уважим, освен чрез телевизията, която влиза във всяка паланка и всеки дом, националната телевизия, за която трябва да благодарим на Вяра Янкова като директор на телевизия, че помага максимално за отразяването на канал 1 по канал 1 на юбилея, но и всички, които обичат Левски, трябва да имат шанс да бъдат част от този голям празник. Говорим много за тези, които помагат. За юбилея, за 100 годишнината. Има ли хора обаче, които пречат? Със сигурност има много, които завиждат, които се опитват да хвърлят катран в кацата смет. За съжаление, хора от Левски, които по един друг начин са засегнати, може би и са прави, до толкова, че са некоректно са разделили с любимия клуб. Но аз смятам, че голямата любов, голямото име, звездните мигове, които са изживявани на Герена, са много повече на Герена и на Василевски. Въобще звездните мигове със синята фенелка, те са в пъти повече от едно чисто човешко его, което трябва да бъде потиснато. Има такива. За съжаление, такива хора имат своите последователи сред медиите, който доказва колко ниско ниво е българската журналистика, но това са реалностите. Няма да може да ни спре никой. Влак с въжета не се спира, само може някой да се изложи. А пък ако не ме познават добре, мога да им кажа, че нямам цетка на устата и няма да спеста на никой абсолютно нищо. Защото аз знам, че зад мен е истината и правдата. Няма човек, който да може да каже, че Левски е взело повече от него, отколкото му е дало. Няма, това е невъзможно да се случи. Появяват се, понеже доста от тях са ограничени, някои от които дават интервюта футболисти, и почват да казват какво са дали на Левски. Те в пъти повече са взимали винаги, защото това, че си бил само част от Левски, вече те пращат на друго ниво и на друга планета те пращат. Минали между през Левски, използвали търпение на Левски и дават оценка. Сега играят в някакви псевдоевропейски отбори. Забравяйки историята. Така че искам всеки да се огледа, да се осъзнае и като става въпрос за Левски, да остане сам със себе си за момент, за да може трезво да оцени какво велико нещо му е дала съдбата. Да бъде част от Левски. Защото четах някъде, че Николай Михайлов има някакви претенции. Само искам да си спомня, че когато допусна гола, аз слязах в съблеканата по време на матча. Да го окуража, защото него има голямо бъдеще. И той заслужава, и той е син и част от една легендарна фамилия на Левски, която обаче в изказването се абдикира. Значи Левски е нещо, което е вечно и постоянно. Няма значение дали си председател на футболния съюз, дали си голям вратар някъде. Ти си тръгнал от Левски и не трябва да забравяш къде си тръгнал. Защото без Левски нямаше да има футболен съюз, нямаше да има Твенте, Менте и така нататък. Да се окрутят, могат да се приземат, да не забравят. Ръководството на клуба повече помага или... Всички от клуба са безкрайно любезни и изключително помагат, защото безспорно ни трябва да признаем, че нашето е хаос. Всеки иска да помага с някаква любов, с някаква енергия, с някакво желание. Ние имаме цел и я преследваме тази цел, но нямаме стратегия, защото това е въпрос и на опит. Повече изпреварват събитията, голямата мотивация от това да помогнем, но без изключително съдействие на клуба, на Баждеко, който в това отношение е доен за организация. На това, че в момента, който трябва да търсим някакво сътрудничество от Футболния съюз, от футболния клуб, зад гърба ни веднага е Батков. Аз съм безкрайно удовлетворен от факта, че ние успяхме и с господин Батков постигнахме съгласие и той сега във времето вече беше отначало резервиран, сега във времето убеден, че това е било най-правилният подход. Сините фенове трябва да направят това тържество, не клуба. Клуба също трябва да празнува, но това е нашето тържество, нашия рожден ден. И аз обяснявам категорично и твърда, че за да се чувстваме ние щастливи и излизайки от стадиона да знаем, че ние сме го създали този празник, това е пътя. Иначе ще бъде празника на Абрамович, на Батков, на някой богаташ, на човек, който ще изсипе една труба пари и ние ще отидем и ще подскачаме наоколо. Друго, като сам ще го направиш. Дали с 1 лев или с 1000, всеки според възможностите, но с любов. Питам те, защото прекалено много неща се изписаха и се изговориха и от феновете за това, трябва ли всъщност ръководството да е част от този юбилей, дори футболисти от сегашния състав да не участват в юбилейния матч. Това са несериозни неща, няма да бъдат допуснати.
Този юбилей е на всеки човек, който обича Левски. Ние не можем да лишим никой от това да бъде за Левски и да помага на Левски. Нито сме някой над нещата. Има само двама, които са над всички нас, и това са Гунди и Васил Левски. И познавайки като личности, поставили сериозна дига в историята на България, те само могат да ни критикуват, ако ние не сме заедно, не сме единни, не сме позитивни и не бъдем такива, каквито са били те. За пример на обществото, за пример на нацията. Значи, като сложим четата, ако и Христо Ботев е бил съратник, значи ние трябва да го караме. Най-светлите личности са свързани с Левски. Добре, последно, що се отнася до българите в чужбина, получавали ли сте вече и чрез фонда, и чрез фондацията дарения от българи в чужбина? Спомням си за едни момчета от Америка, които бяха превели пари. 100% сигурно има, както щом твърдите. Аз лично не вода. Аз ще проверя накрая, когато се събере цялата сума и когато трябва да се прави явен одит за разходите, които са направени, за приходите, за разходите. Ще ми се го направим дори на живо, чрез някоя медия, за да може всеки един фен на Левски да го види и да има прозрачност. Тази прозрачност на мен много ми разчитам на тази прозрачност да ми помогне за следващия по-големия план, по-стойностния план. Сега правим празник, с който трябва да докажем на цяла България, че Левски е вековен. И като история, и като мислене, и като поведение на своите фенове. Аз съм убеден, че най-силната партия в тази държава е тази на Левски. Ако ние решим да направим партия някой ден, което не трябва да се случва, защото не трябва да мешаме спорта с политиката, но няма нещо, което да бъде толкова обичано, колкото Левски. Да ми издадат политиците, които се използват, и доста от тях използваха името на Левски, за да направят доста щуротии в тази 100-вековна история, но аз съм убеден, че всеки, който иска да помогне, няма кой да го спре да помогне. Който иска да... Пак ще се върна на момчето, който е внесло 1,40 в касата на клуба. Сигурно по-силно, отколкото някой да внесъл 1000 лева. Благодаря на всички, които са дали пари, но тези 1,40 ме правят по-щастлив от всичко останало. На 23 май... Чудо. Чудо. Чудото на съвременна България, 23 май вечерта.